След неуспешния оборот на парламентарната рулетка, президентът трябва да я завърти за втори път. Въпросът кога обаче държавният глава остави без отговор. Няма определен срок в Конституцията между първи и втори мандат. Виждате, че парламентът заработи енергично, разглеждат се важни законопроекти, българите очакват решения, които да бъдат взети от този парламент. Така че трябва да му дадем шанс да свърши полезна работа. Ако не бъде съставено правителство, ще се стигне до служебен кабинет. Все още обаче такъв не е изготвен. Несериозно е да мислим още за служебно правителство, при положение, че тече парламентарната процедура за съставяне на редовен кабинет. Реакцията на премиера в оставка не закъсня. Аз продължавам да питам, както нас ни питат, непрекъснато, защо толкова настояваха бързо да върнем мандат? Защото сега тече зад кулисието. Нямало законов срок. Добре, нали? Бързахте за правителство. Имате 165 депутати, които заявяват подкрепа. Действайте! Борисов прогнозира, че вторият мандатоносител няма да води преговори за правителство. Няма да има дебат. И ние от Витоша Бистрица искаме да играем с Реал Мадрид, но те ни отказаха, защото ги е страх. Няма да има дебат, братко. Няма да има дебат с тези. Как ще се въд? Нека да дойде Слави срещу мен и да си говорим за политика. Ще се чувства по същия начин, както аз, ако ме вкарат в неговото шоу и ми дадат микрофона да запея песен. Ще пея, но не е като него. И предупреди, че при повторни избори ще търси отговорност от лидера на Има такъв народ. И когато ги касират, ще го обявиме в задкулисие с Радев, че иска да държи държавата в диктатура. Така че нека да ги приемат, гласувайте с 200 за тях. И се смейте с глас на това, което ще причинат на държава. Ние вече един месец след изборите не знаеме кой какъв е и какъв ще бъде и кои са и какво ще правят. Пред актива на партията Борисов даде заявка за смяна на част от досегашните си кметове с нови лица на следващите местни избори.